Здравейте. Служебният кабинет започна с уволненията. Сменени бяха областни управители, шефове в пътни агенции, БДЖ и Националния осигурителен институт. Причината да бъдат освободени началниците от агенцията за пътна инфраструктура, например, е смъртния инцидент в тунела Чамишка. По темата с смените обаче говорим малко по-късно. Сега за изборите и подготовката за тях. Правителството ще осигури пари за закупуване на машини за гласуване. С колко ще бъде променена план сметката за изборите, обаче все още не е ясно. Няма в проекта на постановление, няма конкретна сума. На базата на договора за обществена поръчка ще стане това. Ние сме длъжни да осигурим този ресурс. Това е основната задача на правителството, да осигури изборите. Така че каквото покаже обществената поръчка, ще осигурим ресурси. Подготовката на изборите в чужбина върви по план, заяви служебният министър на външните работи Ради Найденов. Дали ще има опашки, липсва ми кристалното кълбо, за да мога да кажа. Има моменти, в които се струпват повече хора. Докато се попълват на ръка данните на гласоподавателите в чужбина, ще има опашки. Аз съм привърженик на дигиталното организиране на изборите. Въпрос на време, трябва да се гарантира защитеността на информация и все пак смятам, че приоритети трябва да бъдат електронна здравна карта, електронен подпис на българските граждани. Вицепремиерът по подготовка на българското председателство на Съвета на Европейския съюз 2018 Деница Златева вече ще упражнява правата на държавата в Националния дворец на културата. Директорите на холдинг БДЖ и на Националната компания железопътна инфраструктура Владимир Владимиров и Милчо Ламбрев са били освободени от длъжност от транспортния министър Христо Алексиев, който пък само до преди дни беше заместник на самия Ламбрев. Уволненията идва ден след като Алексиев обяви, че БДЖ е в критично състояние заради огромните си дългове и невъзможността да обслужва пътническите графици със сегашния си локомотивен състав. Министрът поиска краткосрочни мерки за решаване на проблемите и посочи, че не бива да се чакат евентуалните приходи от концесията на летище София, защото до тогава железниците ще са в несъстоятелност. За БДЖ говорим сега с Петър Бунев, председател на Синдиката на железничарите, и доцент Симеон Ананиев от Асоциацията на българските ЖП превозвачи. Добре дошли и на двама ви. За първи път сте при нас. Радвам да ви видя. Да ни вкарате малко в състоянието на БДЖ или поне такова, каквото е то в момента. Оказва се по думите на новия министър абсолютно критично. Доцент Ананиев, заповядайте. Аз ще започна от там, че след настъпилите промени, железницата, която беше основна движеща сила в развитието на икономиката, загуби своята роля и значение, но тя не е само в България, тя е и в Европа. И в Европа вече никой не говори за различни видове транспорт и конкуренция помежду им. Говори се за мобилност на хората и за осигуряване на транспорт. И при нас всички са се вторачили в това. Какво става? И железницата е возила 30 милиона и пак трябва да вози 30. Не може да вози 30, защото половината хора вече имат лични автомобили. Хората не живеят в тези населени места, при които масово се е пътувало. И същевременно остават същите влакове и същата работа. Да, всяка една система, малко нали, научно, се стреми да запази състоянието си и да се възпроизвежда. Но това е на гърба на всичките. Железницата трябва да стане част от една обща система и да обслужва нуждите на хората. И аз бих попитал тук, ако във вашия офис направим едно изследване, колко хора пътуват с железница, сигурно няма да са и повече от 10%. Е, това не е сериозно обаче подобно сравнение, нали знаете? Не, напротив, сериозно е. Не. Това е нещо, което трябва в държавата, трябва да осигурява, да има и някакви социални функции. Нали? Не искаме всички да живеят в София. Да, съгласен съм. Аз точно това казвам, че държавата трябва да осигури транспорт. А този транспорт, дали ще е железница, дали ще е автомобил, дали ще е напоследък много има споделено пътуване, ние не можем да споделената икономика, не можем да си заровим главата в пясъка и непрекъснато да искаме да възстановяваме някаква железница и да потъдат пари милиони. Добре. Ние трябва да направим железница такава, каквато хората имат нужда. Хубави влакове да пътуват и там, където има хора. Там, но за да една система, за да се възпроизвежда заради това, че има железничари и че има някой, който иска отново да направо е несериозно. Господин Бунев, направо не се сдържа вече. Виждате ли? Сега ще стане. Тъй като ние не сме за първи път и знаем почти нашите становища. Аз първо бих задал въпроса
Защо не пътуват? Знаете, че излязоха последните изследвания, които най-неудовлетворените са българите от железопътния транспорт. Първо. Нали така? Следите метрото статих. Е железопътен транспорт и трамвая. Чакай се. Сега нека да бъде. Първо, защо хората избягаха? Защото услугата, която се предлага, нито е добра, нито човек може да знае дали ще стигне на време на работа или въобще дали ще стигне. Състоянието го знаем какво е и то не е тайна за никой. Ако говорим за това, че са намалели пътниците и едва ли не, може да кажем, че в България може би има повече коли, отколкото в Холандия и Германия ли? Защо последните изследвания показаха и когато се отчете оперативна програма транспорт, там има увеличение на пътниците, които се превозват за железница. Значи не е проблема това, че дали имаш автомобил, а каква е услугата. И затова казвам, че има възможност железницата да си върне имиджа и да вози много повече пътници, отколкото вози сега. Прекрасно. Със сигурност. Двете гледни точки ги виждаме. Не, ама, сега, значи, не, аз не се различавам с това от него. Нека да си върне. Но не с цената на всички ние да плащаме милиони, както вече плащаме... Това се оказва един от най-недофинансираните сектори. Също никой не плаща. Не бих казал така. Не бих казал така. С доста големи. Милиарди носа, може да се види, милиарди потъват капиталови трансфери в НКЖ и в БДЖ. Оказва се, че ние сме на първо място в Европа по субсидия на един пътник. И ако така вървиме, след 10 години ще може на всеки пътник да купиме по една лека кола. Добре, дайте да си кажем защо. Защото няма никакъв контрол. Защото няма контрол. Целият начин на, аз го повтарям непрекъснато, железницата е със структура и със мислен от миналия век. Така е направена нашата железница. Другите железници изобщо не са този тип железница. Те са интегрирани с градския транспорт. Те са насочени към хората. Това имат нужди. Пътувал съм навсякъде в света. Железницата е част от градската инфраструктура, от пътуването. В София железницата е едно, метрото е друго. Няма връзка. А как не няма връзка? В София специално има връзка, нали? До гарата така. Има трамвай, има тролей, може да стигнеш почти навсякъде. Не, така. При хората вече на едно място спират и трите вида транспорти. Тогава ще има пътници. Да не говорим за начина на организация на движение, гарите, чистотата. Ние за 25 години не правим нищо, освен да харчим пари. Така, а защо обаче го правим това? Всички министри на транспорта са били много... Как да кажа, са проявявали интерес към товарните превози най-вече, очевидно, към това, под което се печели. Аз само ще допълна, тъй като господин Ананиев така каза, че била прекалено финансирана едва ли не железницата. Аз мога да кажа, че и това се доказва и Брюксел го прие, че ние 602 милиона сме недофинансирани до 2007 година до влизането на България в Европейския съюз и на това основание чакаме нотификацията за това, че може да бъде дадени тези пари от държавата и няма се бъде недопустима държавна помощ. Много ми хареса тази дума. Чакаме нотификация. Не, вижте сега. Даде едни пари, като вземем не говориме. Ние говориме за съвсем... Това са едно, слушаме ние същи приказки. Едно правителство си скара мандата с пари, ще взема от летището, по един ще купи едни влакове, без изобщо да е ясно. Господин Ананиев, само един въпрос ще ви задам. А мога конкретно да кажа, само секунда, какво трябва да се направи? Какво? Давайте конкретно. Това е по-важният въпрос, но аз имам един въпрос. Ние трябва да тръгнем от българския бизнес. Трябва да тръгнем от там. Ние имаме прекрасни предприятия, заводи за вагони. С дългосрочна програма да им се възложи всяка година и това те могат да го направят. Да произвеждат и да рециклират пътнически вагони и пътнически мотриси. Съответно, държавата парите да не ги дава на БДЖ, да ги даде за тези мотриси. Защото даде ли ги на БДЖ, ще си купат същите вагони, както сега има две дела. Пак да си дойдем до думата, че не може, България няма контрол. Няма никой не може да купуваме на германските железници старите вагони. И това да ми го дават като политик. Парите трябва да отидат в българското производство. Заводите са готови. Прекрасна идея, ама как да се случи това? Когато... Това беше тръгнало да се случи и когато бях заедно с министър Мутафчиев, направихме такова дружество, което дружество се казва... Булвагон. Булвагон. БДЖ заедно с нашите... Обаче от Европейския съюз казаха, че това дружество не е държавна помощ. Пристигна следващото правителство и каза, че не може така да е. Държавата да помага на частни фирми. Просто това те не го правиха, не искаха да се занимават, парите пропаднаха. Не можем ние да купуваме под формата на БДЖ
помощ да купуваме непрекъснато немските вагони. Делата още за тези вагони не са приключили. Категорично, ако някой вземе рефинансиране и тръгне да купува стари вагони с цел да спасява железниците, а не българския бизнес, тая схема вече е миграна. Вече е играна, е се вие учена работа. Знаете, аз, първо, аз няма да си забравя въпроса и ще ви го задам. И съвсем коректно ще ви го задам. Кой определи най-високите инфраструктурни такси, които плащаше превозвача, когато разделихме железницата? И защо БДЖ тегли втори облигационен заем, за да покрият дълговете по неплатените инфраструктурни такси? Вие помните, че ние бяхме на първо място и най-високите инфраструктурни такси. Тогава стана голямото затъване на БДЖ. Тегли заем, за да плати ни непоносими инфраструктурни такси, които последствие се намалиха. И колко и дължи в момента? И сега в момента... Сега колко в момента, дължи? Не, аз ви слушах колко добре. Милиона. Нека да ви кажа се. В този момент ние плащаме грешни пари за лихви. Вие знаете, че ние сме осъдени в арбитражния съд. Знам всичко. Да. И плащаме над 15 милиона на година грешни лихви за това, че трябваше тогава да се тегли заедно да се платят онези такси, които... И кой е виновен? Кой е... Кажете. Държавата, който определи тогава тези високи такси. Кой в държавата? Тогава говоря, че 2002-а. Еми сега, кой министър говоря пред 2002-а? Като разделиха железниците, казаха така. Министър Крал беше тогава. Той раздели по европейска директива двете железници. Германия не ги раздели, ние ги разделихме. Германия ги раздели само финансово, ние ги разделихме структурно. И тогава... И сега се сърваме по парата. Но също през този период има два пъти опрошаване на дългове на БДЖ. Моделът е грешен. Това искам да кажа. Предложете верния обаче модел. Ето, аз ви казвам верния модел. Сега, аз много добре спомням постановлението и вие, тъй като говорите, трябва държавата. Постановлението беше за 44 милиона, което беше оставено от правителство на Станишев, за рециклиране на 44 вагона в Дряново и Септември. Дай да си кажем истина. Започна се и това остана едно недовършено. Защо? Влизайки, тогава идвайки новото правителство, знаете, бяха в икономическа криза и първата работа беше да уреждат всякакви пари. И тези 44 милиона бяха урязани от бюджета. Но те бяха дадени пак на БДЖ. Дали ще бъде държавата? Ще бъде БДЖ. Ако няма контрол, пак ще ги откраднат пари. Именно, контрола. Аз това казвам. Цялата държава това повтаряме, че няма контрол. Сега какво от държавата? Да. Ако се правят вагоните в България и тръгнем, тъй като аз не казах цялата програма. Цялата програма е съставяне на такъв график, при който да е насочен към хората, да дава услуга, а не да възпроизвежда една работеща железница. Една трета, според мен, от влаковете имат по двама, по трима пътники. Мога да го докажа по пет. Хубаво е това нещо, особено за железничари, които имат карти и пътуват безплатно, но това е на гърба на всички. Тръгвайки оттам... Вие железничари сте, само да попитам, господин. Не, аз съм транспортник, железничар или воденичар или такива професии. Аз съм гражданин и съм и съм за транспорта на България. И когато тръгвам да пътувам, избирам. Дали ще пътувам с влак, с метро, с всичко. А не да пътувам, защото имам карта. А кога пътувахте последно с БДЖ? С БДЖ пътувах преди една седмица. Преди това не бях пътувал две години. Закъснението беше в рамките на поносимото. Нямаше и час. На 50 км. Ако ви кажа, тъй като хората ме познават, в един момент не ми се дигаше телефона, закъсват по гари, по спирки, никой не им обръща внимание. И наистина в момента пътниците на БДЖ са предимно железничари и социални групи, които пътуват с намаление. И... Не са малко тия социални групи, освен това говорим да, и за възрастни хора, за пенсионери, за които наистина излезе. За които могат да пътуват по 2 дни и 14 часа от Варна до София. Нали? Така е, услугата да... не отговаря, наистина не отговаря, поне на съвременния начин. Тук си противоречите, господин Ананев, защото за това останаха само тези хора да се возят. Защото един работещ днеска закъснее за работа утре и той просто няма друг вариант, защото работодател ще го изгони. И ми пак отиваме на там, от какво има нужда обществото.
Значи, добре, това, което е най-доброто. И не, аз съм железничар и трябва да мисля само за железницата. Не говорим за това. Аз трябва да мисля както за целият транспорт, ако... така трябва да мисля и най-вече за хората. На Запад, водещото и в страните, за които сега има и криза, или там самия модел се критикува, но там никой не говори за железница. Пак повтарям, там говори за мобилността на хората. Да можете вие от вас да пътувате до летището. Дали ще е влак, дали ще е с велосипед, дали ще е с... Докато тук продължаваме, всеки да говори, че автомобилният бил приоритет, пък железопътният не бил дофинансиран, не, няма такова нещо. Не, само ще ви попитам, колко автогари има и в София колко са? Знам колко са в София, знам колко да. Са в Берлин, знам добре, колко айде са... Добре, айде да си дойдем на думата, но... защото спора е безмислен. Не, спора не е нек за железница. Дайте да чуем сега. Крайна сметка, дайте да се... Вие смятате, че трябва да имаме железница, такава, която влака, като каже, че тръгва 17.10, тръгва 17.10, че пристига 19.30, той пристига. Тук нали няма да спорим? Преди това трябва да... Ако... Нали искаме... Говорим, че искаме такъв транспорт. И какво трябва да направим, за да имаме такъв транспорт, имаме... като нямаме пари и като... Но ако имаме 20 контрол. Пътника, не може да им дадем 2 автобуса, един влак... и 3 микробуса. Не, ги даваме. Автобусите не са държавни. Аз не знам да има държавни автобуси. Отиваме към следващото, което не казах от моята програма. Това е, трябва да има национална схема. На каква национална? Да финансираме и автобусите ли сега? Не, не. Те се финансират и такто железа. Не ме разбрахте. Не ме разбрахте. Националната схема означава това. От София до Бургас или между градовете има определен брой пътувания. Така. И тези пътувания са. Едните са с собствени автомобили, другите така. Са с рейсове, третите са с влак, четвърти. Но те са ограничен брой. Не може държавата да разреши и 5 автобуса и да пуснем и 2 влака, които дори всички да пътуват, могат да бъдат на 20%. Затова трябва да има едно стриктно централно разпределение. Ние си мислихме, че има до момента. Няма това, такова нещо. Това, което ми казвате, звучи логично. Да, има 10 автобуса, но сигурно има и половин влак. Хаоса е пълен и пак... Наистина ли няма направени нови разчети? Спрямо това колко хора се движат? Той не е разчета. Железниците си брои едни пътници. Автобусите други. Ма пътниците са трети. И те непрекъснато. В момента и автобусите нямат пътници заради споделените пътувания или многото автомобили. И държавата... Всяка една нормална... Вие така говорите за тях. Вие представете се в Щатите. Какво е? Всичко им е споделено. Не само пътувания, да, там и никога... Не можем да избягаме от развитието. Добре, не можем да избягаме от развитието. И другия начин е да върнем старата железница с... Имате ли още няколко листа да ги прочетете? Няма да ги прочетете. Аз искам транспорт. Вижте, ако има още нещо... Искам транспорт за хората. Давайте, господин Кунев, вие сте се. Дайте да говорим наистина съвсем отговорно. Вярно е, че трябва да има национална транспортна схема. Нали така? Тук няма да спориме, но тази национална транспортна схема, кой трябва да я направи? Вие сте били част от управлението, аз не съм бил. Никой не иска да я прави. Защо? Да така. Питам защо. Тъй като има лоби автомобилно. Другите не искат да на господин Бунев железничарите ще излезат под прозореца да скачат. Чакай. Защото там ние сме на първо място в Европа по брой железничари на 1 километър линия или на 1 влак. Так говорите с много стари данни. Не са стари. Вижте, Световната банка, аз съм водил, вие бяхте излязли вече. Говорихме за 3 човека и половина на километър железен път, железачари. В България, ако не е 3,5, е 3,60. Така че, просто, моля ви се, просто си проверете данните. Не са 5. 5 са. Хубаво. Просто си проверете данните, просто е много далеко от актуалните данни, защото отдавно ви няма актуалното управление. Има евростатистика. Повече от изискванията на Световната банка, дори и с мъничко, както вие казвате. С една десета, за това ли говорим? Подобни инциденти като хитри, но би трябвало да бъдат абсолютно абсурдни. Ако погледаме съоръжеността, с каква техника работа в българската железница, даже казвам, че са малко. Нека да, не дай си Боже, но да кажем един катонер, колко километра днеска трябва да проходи иначе, и дали той е в състояние... За това, че което ви казвам, че тази железница е от миналия век, вие искате да потъват пари в нея. Ама тя е от миналия век, такова е състоянието и вие го знаете. Питам, защо не направихте национална транспортна схема вие, като бяхте?
Айде пък сега служебния кабинет може да се вземе да я прави. Наистина може пък те да не се поддават, нали? Сега като служебен кабинет, защо да се поддават на някакъв натиск? Не би трябвало за два месеца. Няма как да стане. Кой да ги натисне толкова бързо? Няма тая възможност да стане. В Чехия, да го дам, в Чехия си съществува там наредбата за пускане на влак и на автобус се разрешава заедно. Докато тук пак ще ви дам пример. Защото вътре самите автобуси също е страшна борба. От Благоевград за София има 5 автобуса, а има още 15 преминаващи от всички села. Да. И всички акумулират едни и същи пътници. Има и два влака. Е, какво и да направиме, не може. Националната схема трябва да направи разпределение. Това за железниците, това за автобусите. Колко и няма, никъде няма такива измислици за свободна пазарна конкуренция, кой е по-силен и кой е по-бърз. Това го няма в нормални. Вече като го има, ще се сметне какви влакове са ни необходими. Ще започнем вагоните. Ще направим и всичко ще... Защо не се прави до момента? Заради защото лобита, има лобита, влияние... да, лобита, които са автомобилни, заради железничарски лобита. Ако щете, заради България... Добре, не звучи, че държавата си върши социалната функция, защото транспорта е социална функция, особено държавните железници би трябвало да са точно това. Два министри го обявяват, че го правят, включително и московски, и никой не го прави. Осигуряваме работни места в железниците, а не като осигуряваме нормални условия за движение. Но коалиционният ти партньор държи автобусните превози или пък ти се страхуваш от социално, да речеме... Моля ти се, Симо, представи да включва синдикат. Някои път синдикатите са били против национална транспортна схема. Това да се го чува. Някои хвана ли са това въобще да го направи? Кажете си истината, бе. Автомобилното лобе не ви позволява, вие като бяхте в управление. Кажете си истината. Защо преферите сега синдикат? Ето, аз ви гарантирам и тук го казвам в студиото. Не съм казал. Не, напротив, аз съм бил хората, който е искал национална транспортна схема. Защото ви гарантирам, че при една национална транспортна схема железницата ще има повече пътници и ще има повече работа. Защото не е нормално да се возят с автобуси. Колко пътника пътуват София Пловдив днеска и колко автобуса тръгват? А колко преминаващи има, колко има споделени, това е въпрос. И да кажем само, че част от изчисленията показват, че за миналата година за превоз на пътници чрез автобуси БДЖ е платило 1 милион лева за миналата година. Заради повредените му 30, заради това, че някъде влаковете ги няма, че не може да се движи нормално железницата и така нататък. Та и това е друго перо. Това е допълнително перо. На практика, аз искам да кажа, аз как виждам нещата от тук да се оправят. Наистина, ние, държавата първо трябва да определи, но първо трябва да се получат колко са пътниците. Аз казвам, че железницата може да бъде инструмент не да пренаселваме София. Хората могат да идват на работа и това да се отиват. И тя да бъде инструмент. Ето това би трябвало да е целта, нали? Ние от тази изходна точка ги подходим този разговор, че ние не искаме всички градове да... Нека да погледнем по този начин на железницата. Както гледат в цяла Европа. А не да гледаме, тя е нещо мръсно. Добре, айде да закрием и да станем като Кипър. Напротив. Но първото, трябва да кажем колко пътника, откъде ще возим, национална транспортна схема и хората, които управляват железницата, да бъдат специалисти. И да бъдат с конкурс тук, и като дойде, да дойде за 5 години, не за 2 месеца, какво ще направи, защото за 2 месеца нищо няма да стане. Какво ми казахте за предния началник на БДЖ? Той също е бил специалист, завършил педагогика, нали така? Да, мисля, че това, това го имаше в медии. Но пък БДЖ имаше футболен отбор. И ми все това, пак, значи, добре се работи се за футболен отбор. Вижте, едва ли това е най-големия проблем за една такава организация? Не, набързо иска да видим през товарните превози, защото всички ние да накладците сме останали. Само ако ми позволите да довърша за пътническите превози. Да, това, което казва господин Бунев, но той пак говори само за железница. Забравя тук, ако вземем София. Има такъв проект и опитал съм се да го правя с всички кметове, радиус до 50 км. И трябва да се направи тази схема. Да не влизат автобуси, да влизат влакове. Но тези влакове трябва да са обвързани. Хората да получат карти от предприятията, където работят. Това го е направила Полша. Тук в България това не става. Столична община, познавам кметовете и предишни, и сегашния по транспорт, за тях железницата е нещо друго. Изобщо не го възприемат като градски транспорт.
Нека а се да го учат, влизат в София. Но същото е във Варна. Същото е и... Добре. Ако дойдете от Столична община, аз ви въобще имам да попитам. Не, не, аз го познавам господин Крусев. Говорили сме с него, всичко окей. Сега в момента има дори такъв европейски проект, по който България не кандидатства. Говорим за интегриран транспорт. Това, което говорим в началото. Само железница не става. Значи там трябва да има метро. Ясно, трябва да има. Така давайте... че господин Бунев е прав. Да, ще дойдат, но ако заедно работят, работят общините. Обаче ако кмета на общината си дава 5 линии до София и се бори местни фирми, от София дават още 5, и тогава защо има железница? Така че железницата, ако вървим от цялата национална политика, не само единна транспортна, а интегрирана политика с регионална... Тук няма да спорим и ние сме на едно мнение. Да, да, тук няма как да бъдем на различно мнение и нека не влизаме, защото няма как да се различавам. Аз мога ви кажа, че да продължаваме с пътички и да минем на товарните. Много бързичко искам за товарните, защото ни останаха буквално 2 минутки. Тъй като ние сме останали спешени, че това е едно наистина една печеливша дейност, която много държавата печеливша, добра. Развива. Трябва ли да бъдат приватизирани обаче или както и да се нарича? Държавата да се освободи от товарните превози, защото те винаги са били най-апетитни. Държавата трябва да има национален превозвач, той е стратегически. И дори ще ви дам последния пример. На Нова година, сега до Нова година, се финализира гръцкия превозвач. Се продаде държавния, сега гърците си правят нов държавен превозвач. Така. Но той трябва да е коректив на другите за цените. Задължително трябва да има държава. Но той трябва да е на пазарен принцип с менеджери, които са спечелили конкурс. Нека да са завършили каквото искат, но да са спечелили конкурс и да могат да си изкарват парите. Сегашните... БДЖ не си изкарват парите. Защото не работят на пазарен принцип. Не, работят... А частните ли са на печалба? Те не са само частни. Имаме 13 превозвача. Имаме и държавни, и на немските железници, и на австрийските железници. Всичките са на печалба? Всичките са... Само българските. Ския не може да се разбере там какво е. Бяха на печалба, имаше кръстосано финансиране. Сега не може... Аз поне не мога да разбера. Трудно. Но те губят непрекъснато пазарен дял, но не трябва. Трябва менеджер там. Конкурс с дългосрочен. Добре, да видим сега какво ще направи служебния кабинет последния ден. Вижте, това не е превоз и там нека да бъде ясно, че държавата там не подпомага и там каквото се изкарва, това се харчи. Mm-hmm. Дали е на печалба и на загуба, знаем, че това са... Когато искаш, мога го изкараш на печалба, когато искаш на загуба. Това са счетоводни игри. Наистина в момента загуби доста пазарен дял, но не, както да кажа, без участието на тази пълна либерализация в тая малка България и този малък товар, 13 превозвача. Усмихва се господин Ананиев, защото той е в основата ги е давал, на това, нали? Да. Той ги е давал тази лицензия. Усмихвате се. Да, и мисля, че и тук държавата може да каже. България, като има толкова товар, ще има 3 превозвача. А няма да има 13, а не 13, и ако дойдат още 5, да станат 18. Това е европейско изискване. Вие не сте против Европа. Европа казва, че всеки един лицензиран, всяка една държава може... Ама оттатъка бяхте за другото от ОДЕВЕ. До кое? Еми, че не може да има повече влакове, отколкото са пътниците. Па сега тоя малък товар, дай да го разпределиме на колко. Е, няма как да стане. Хвана ви тук, хвана ви, господин Бунев. Не, не, там е, там да влаковете, за тези влакове там плаща държавата. Ако и за пътнически... Ако има кой да плаща... Пари ги приема държавата, ги получава държавата. Ако държавата им плаща, те ще возят и по половин пътник, както го правят. Но ако трябва да си изкарват парите, е друго. Да, това е проблем. Признавам. И само да завърша. Днес бях в един от частните превозвачи, който има много клиенти, не може да смогне. И той казва, идват при мен от БДЖ хора и след това си отидат и казват, верно, вие давате повече пари, ама много работа искате, докато там, кога замине, замине влака, кога го направим? Вижте, добре. Пак опърнете до хората, вече там работят пак железничари и това, че навсякъде има такива хора, които не им излаз. Но там са пак железничари, които работят и изкарват. Темата е с продължение, няма да я оставим до тук. Така че ви чакам отново в студиото. Благодаря ви много. Беше интересен разговор. Сега обаче за политика, за програмата на патриотите и за областните управители, които, както вече ви съобщихме, бяха сменени. Ще говорим след минута. Останете с нас.